Краси Боев не случайно остана при мен в студиото. На гости ни е едно момиче, с което бих казала, че двамата има специална телевизионна връзка, нали така? Определено, да. Здравей, добре дошла на Марешка Бърдем. Здравейте. Може би да припомним първо за Марешка. Аз не знам дали е толкова лесно всичко да се припомня за Марешка, защото на нея за сравнително кратък период от време са се случили много неща. Отвлечена в Чечня, оженена на сила в Чечня, успява да избяга от Чечня, но остава детето си там. Идва в България, звезда в реалити формата Ни игри на волята, където тежко комоцио я лишава от възможността да се бори за самата победа. След това издаде и песен. Сега втора песен. Пропускам ли нещо, Марешка? Не, всичко това няма никакво значение общо взето. Най-важното за мен е сина ми. Искам той да знае, че ми липсва. А всъщност, нека кажем какво всъщност се случва сега. Пак да припомним, ти успяваш да избягаш от твоя съпруг. Да, имам син, който не съм виждала дълго време. И искам вече да отворям нова страница от живота ми. И задрасквам предишния, тъй като доста често ходих по дискотеки, пиех, спрял съм алкохола. Искам промяна в себе си, защото все пак годините вървят, а развитие няма и осъзнавам колко повече време минава. Аз трябва да съм стабилна жена, за да посрещна сина ми един ден, ако му потърс. На колко си години, Марешка? Че... сега ставам на 25. Така го кажа, че все едно много бързо са минали годините. Между другото, като стана бързо време за години и за време, аз много ясно си спомням последната ви среща с Краси. Тя беше на 2 февруари тази година, малко преди да избухне пандемията. И затова бързам да те попитам, какво ти се случи за всичките тия 9-10 месеца? Окей, казваш, поставям ново начало, но преди това ново начало какво беше? Ами, имаше доста пороци около мене, лоши компании, с които се събира. Ходих всеки ден по дискотеки и си губих времето общо взето в някакви безсмислени комуникации с хора, които не бяха за мен и... А защо се случи това всъщност? Защото славата ти дойде малко славата в повече? Славата дойде много в повече, всичко стана рязко. Хората около мене, всички искат мое внимание и аз се опитвам на всеки да отделя, нали, от времето си, да не ми се сърдят. Тоест славата не е толкова хубаво нещо. Кажи на моите момичета, които искат да са като теб. Защото аз знам, че много искат момичета да са така, да са Марешка. Да ти подражават. Не е толкова прелесно да си известен. До някъде и станах много агресивна. Много скандали вдигах за някакви супер елементарни неща и трябваше ми време да осъзная, че всъщност аз по този начин слизам на тяхното ниво, а трябва да си го вдигам. Това какво е идеята. Какво те накара да се промениш, да се завъртиш на 180 градуса, да искаш промяна, да я търсиш и да я направиш? Ами, благодарение на игрите на волята, създобрих се с родителите ми и най-накрая съм щастлива, че вече ме приема такава, каквато съм. И те ми подадаха ръка, записах се да уча графичен дизайн. В момента работя в фирмата на баща ми и уреди ми се живота и родителите решиха да ми помогнат вместо, нали, да отказват, да приемат. А това истина ли е всъщност, което ние го казваш? Наистина ли си различната, Марешка? Наистина ли сега до вечера няма да отидеш на заведение, на... то всъщност ти не можеш сега, но в някаква компания да се събереш и тези пороци, за които говориш, отново да те заобиколят. Ами някак се като ходиш постоянно и виждаш, че там има едно и също. И по принцип за мен хората, които ходят в дискотека, са нещастни хора, които се опитват по някакъв начин да си подсиснат емоциите отвътре и си внушават, че по този начин ще се чувстват по-добре. Аз бях по този начин. Нямаше умен човек, който да дойде при мен и да ми каже: ти се съсипваш, момиче. Какво правиш? Защо го правиш? От разочарование? Това не е начина. Ти сама се измъкна, така ли? Хвана се за косата и се измъкна. Помогнаха ми родителите ми, за които съм благодарна. Понеже говорим за семейството и този разговор започна с желанието ти да върнеш сина си, имаш ли тези шансове или връзката между вас двамата е тотално скъсана? Имаш ли някакъв контакт с детето си? Нямам никакъв контакт. Не знам какво става с него, не съм го виждала вече 4 години. Скоро ще стане на 7 следващата година. Защо обаче нямаш контакт? Ти си ми казвала, че всъщност самите закони... Няма как да стъпя в Чечня, тъй като аз съм заплашена от тях и
те не ме приемат такава каквато съм. Забрана имам, за да стъпвам тая държава. Единствен начин той да ме потърси. И затова искам той да знае, че много обичам и се надявам един ден да види това интервю и да знае, че не съм го оставила. Сега виждаме клипа на твоята песен. Кой луд създава песен по време на пандемия? Много се чудихме и двамата с Краси. Наистина това е много смело и рисково. Ами, нали ви казвам, това е новата страна от новия живот, който искам да отворя. И тъй като музиката... Винаги съм искала да занимавам с това нещо и реших просто да го ставя като хобби. Това ми харесва и ще го правя. И не ме интересува дали ще имам гледане, дали ще се хареса. Аз знам, че аз съм го направила и който харесва, това ще го гледа. Не е ли скъпо хобби обаче, Маришка? Откъде е ресурс за това? Ами, родителите ми помагат, също така имам приятели, които снимат и мисля да се вложа в нещо, което ми харесва. И един ден, нали така или иначе, всеки от нас няма да го има на този свят, ще остане нещо след мен. Една песен. Обаче, бягаш от славата, защото тя ти навреди. Да. Може би повече ти взе, отколкото ти даде, нали? Да. В същото време правиш песни. Те се въртат. Хората продължават да те гледат, продължават да те обсъждат. И дали с добро или лошо. И ти продължаваш да я търсиш тази слава и тази известност. Да, но вече не искам оная слава, която имах преди. И да я имам... Аз вече съм по-инкогнито човек. Песи, хората те виждат платформите, видеоплатформите, може би по телевизията, а но не могат да те видят така в... Ами да, вече по-трудно достъпна, така да кажем. Трудно достъпна. Трудно достъпна, но в нирвана. Знаем, че нирвана е онова състояние, в което човек е в абсолютен покой и е много щастлив. А това не е много близо до твоето настоящо състояние. Да ти кажа, мисля, че точно в това състояние в момента влизам. В състояние на нирвана. Да. Какво те прави щастлива, когато детето ти не е до теб, когато семейството прави ми е развито? Прави ме щастлива надеждата и вярата, че е възможно. Аз съм вярваща и смятам, че един ден всичко ще се нареди. Просто трябва да имаме търпение, което аз нямам, а трябва да се науча на него. Има ли мъж до теб? Не случайно те питам, защото в новото ти парче виждаме един мъж, който ту се появява, ту изчезва, намеци, че това е той с голямото специалния. В реалния живот има ли човек до теб? Това е за мъж, за който винаги съм мечтала и който все не мога да стигна до него, защото може би не съществува. Но все пак да останем с вярата, че може да го срещна. Тоест и тук ти пречи славата, така ли? Да си намериш едно нормално... Да, това, когато имаш слава, доста хората гледат като на трофея, а не като на човек. И не могат да ти видят вътрешния свят. Те те гледат само външното, което се вижда. А красотата е до време, което всеки знае. Как си представяш идеалната любов? Как искаш да ти се развие живота от тук нататък, ето възстановила си връзката с родителите си, което е някаква стъпка напред? Да. Ами... Работя си допълнително в нормална фирма, уча, чета книги, някак си по-интересно ми е спокойствието. Мисля, че аз съм две страни. Всеки ма знае, нали, парти момичето, където всеки ден ходеше на дискотека, обаче никой не ми знае другата ми страна, където аз в училище съм седяла и за два дена съм изчитала по 500 страници книги и всеки ми се чудеш как бързо схващам. Просто какво когато... четеш сега? Астрология. Така ли? Какво ще се случи до година? Защото явно си запознат. Астрология. Астрология е като психологически тест към всеки човек спрямо неговата зодия, което е много интересно. И все пак звездите трябва да са се подредили, за да знаеш какво ще се случи. Много скоро е... Тази година нещо, звездите не са добре подредени. За теб какво ще се случи в условията, защото пандемията продължава? Ами, психологически тест, това е анализ на хората, това не е какво ще се случи. Аз предлагам следващия път, когато се видите с Краси, да го подложиш на психологически тест. Да, може, да го накажеш. Марешка, с едно изречение, какво си пожелаваш за до година? И ще се вакцинираш ли? Да съм щастлива. Нищо повече. Ваксина ще слагаш ли? Срещу. Ако се налагам, да. Срещу COVID.
Добре, ами остана отворен разговор, но съм сигурна, че ще има продължение до година със специалното участие на Краси Боев, който беше мой помощник и ко-водещ днес. Кратко прекъсване за реклама, след което се води се продължава Несменяйте канала.